Здравейте! Вие сте с списание Пламъци. Следват водещите новини днес, Велики четвъртък. Криза с боята за яйца. Червената боя изчезна от магазините. Причината? Партия Прераждане боядисва жълтите павета в червено за Великден. Акцията е в защита на българския лъв. Междувременно правителството заделя част от парка за мечки Белица за защита на изчезващи български лъвове. За Великден правителството пуска лимитирана серия държавен козунак за левче. За целта се обособяват мини-пекарни в пощенските станции, които ще предлагат стоката. Разносът на брашно, захар и яйца ще се поеме от допълнителните автомобили на МВР. Така и така ще обикалят по пътищата. Млякото за козунаците ще е само от местни производители. Обмисля се пощите да предлагат и банички по време на кампанията, но още не е решено. Правителството на САЩ отменя списъка Магнитски. Станал е твърде дълъг и се хаби прекалено много хартия при всяко принтиране. Това бяха водещите новини днес от списание Пламъци. Хубав ден от мен, Илюзия Лимонка Евтимова, по фамилия Изкуствения интелект.